Здравейте на всички, които сте тук и гледате това видео. Надявам се да ви е интересно. Това е предложение на вас, по ваша тема е. Днес гледаме, видели сте заглавието, какво ни ви предстои през следващата седмица. Хайде да видим обаче карта какво ще ни показва, какво ни предстои през следващата седмица от 9 наричам картите до 15. Какво ви предстои през тази седмица, на какво трябва да обърнем внимание и какво ще ни подскажат картите, какви събития ни предстоят през тази седмица. Хайде да видим какви събития предстоят през тази седмица, която предстои. Силна седмица. Седмица на изпитания, дори бих казала на ваши умения, на ваши знания, на изпитание, което така ще предстои дори в работна среда е възможно да доказвате нещо, да показвате вашите способности. Изключително силна седмица наистина на доказване на ваши умения и знания. Между другото, възможно е при някой от вас да имате спор в работа или нещо, което трябва да докажете, но имайте в предвид, че картата ни показва, че именно в такава ситуация ще покажете вашата сила, вашата воля, вашите умения. Между другото, за други от вас много е възможно в самата ви професия, в която се намирате, някой да зависи от вас или от вашите умения и знания и да трябва да защитите някого по някаква причина. За много от вас ще заговорите за нещо, което като че ли променяте посоката. Тръгвате в нова посока, отдалечавате се от нещо, тръгвате се от нещо. Изключително рязко може да настъпи тази промяна, да смените курса, посоката. Да, със сигурност тук ще имаме хора, които наистина казват край на нещо, отдалечават се от ситуация, от хора. Готови сте така много силно да мечтаете за нещо, което да искате да постигате, между другото. Останете наистина отдалечени от хора, които са лъжливи около вас или хора, които говорят неща, които не са във ваша полза. Тоест нещо, което е като клюка, като неща, които пречат на вашите идеи, на това, което искате да осъществявате. Със сигурност обаче карта ни говори също, че ще имаме така напрегнати периоди през седмицата. Наистина ще заговорим за нещо, което искаме да постигаме най-вероятно. Възможно е да се откажете от някакви идеи, които вече считате, че не работят за вас. За някой от вас срещате партньорство в труден момент или човек, който може да е на разстояние от вас, между другото, имайте в предвид. Човек, който наистина ще ви разбира и за някой от вас, между другото, ще завършите някакъв цикъл на дадени отношения, които да могат да има възможност да прераснат в нещо повече тези взаимоотношения. Наистина виждаме така силни партньорства или партньорства на разстояние, които е възможно да завърши някакъв цикъл между тях, да започне нещо ново или да има някаква идея за нещо, за прерастване на тези отношения в нещо повече от близост и от интимност. За някой може да искат да заживеят с човека. Изключително така силно преценявайте чувствата си, емоциите си, дали не сте прекалено емоционални, между другото, защото като че ли ще ви се наложи така да се сблъсквате и с хора, които са много силно в разума, изказват думи, които е възможно да засегнат вашите чувства и емоции, да ви изкарат от някаква зона, в която сте тръгнали да мечтаете за нещо и сега да е момента, в който да погледнете дали прекалено емоционално не гледате на нещата и дали не трябва да послушате разсъдъка си и разума си тук
Искам да видим тази силна комуникация. Тук също виждаме близост с човек, между другото, с когото наистина може да говорите за много силни промени. Това може да е свързано, определено виждаме така, с някакво взаимодействие с даден човек. Много силни разговори, много силна комуникация, но и като че ли седмица, която ще ви измъква от това да погледнете и другата страна, т.е. да не сте прекалено много в мечтите и в желанията си, да погледнете по-реалистично на нещата, да премисляте нещата, да премисляте дори това, което трябва да заплатите като цена, за да имате дадено нещо. Седмица, в която наистина така ще бъде доста натоварена, но пък и седмица, в която ще настъпват и някакви по-сериозни промени около вас, дори в тесния кръг от хора ще претърпявате някакви промени. И пак казвам, за някои от вас ще се наложи така да се оттеглите от партньорства или от хора, които по някаква причина са ви заблуждавали в нещо. Имаме много силна заблуда, определено. И тук ще говорим, ако имате човек, за когото мислите, на път на разстояние, обвързан по някакъв начин, или този човек има така някакви цели, които иска да постига. Сякаш се отдалечавате, отдръпвате се. Наистина седмица, в която малко като че ли ще излизате от формата си на мечти, на желания, на неща, които, как да кажа, по-скоро ще разчитате изключително много на разума си. Ще се опитвате да погледнете нещата от гледна точка на разума, не толкова на чувствата, на емоциите, защото за някой от вас, пак казвам, ако сте в партньорство или имате някакъв вид партньорство, това партньорство завършва някакъв цикъл и тук вече ще трябва да се носят някакъв вид отговорности. Определено виждаме отговорности. А за други от вас, ако имате някакъв флирт с човек около себе си, като че ли ще прекратите този флирт и някакси вниманието ви ще бъде насочено за хора от най-близкото ви обкръжение. Неща, които да са свързани примерно с имущество, с работа, с финанси. Ще бъдете повече там средоточени. Пак казвам, за някои, които сте тръгнали да мечтаете за нещо, като че ли сега по-отрезвително ще гледате на нещата, ще се опитвате да отсъждате кое е правилно и кое не е. Отдалечавате се от човек, който може би е желан от вас, който е възможно наистина да е тръгнал в някаква посока, като че ли и да иска да постига някакви цели, но около него витае някакъв вид лъжа, някакъв вид измама. Имайте в предвид, че така, че много от вас ще са изпълнени с някакъв вид идея. Нещо ще искате да осъществявате. Но пак казвам, човек понякога в еуфорията си да направи нещо, хрумвайки му дадена идея, тази идея трябва да има и някаква отрезвителна правилна преценка. Струва ли си средствата, всичкото, което искате да направите? Искам да видим тук. И пак казвам за нещо, което желаете. Възможно е така да имате силни спорове или дори вие самите
дори вие самите да имате някакви силни противоречия в себе си. Изключително шарени карти, карти, които ни показват наистина, че ако сте вярвали в нещо, в някаква цел, в някаква идея, сега сякаш се отдалечавате от там, дори и човек да е това, да е някакъв вид ситуация, тръгвате в някаква посока, искате нещо да промените около себе си със сигурност, дадена идея, за която сте мечтали, сте искали сега обаче ще имате, ще трябва да се преборите за тази идея, ще трябва да излезете от това мечтание, а просто да положите усилия, които със сигурност тук малко от малко ще наделява повече разума ни. А за други от вас ви казвам пак, ще имате партньорство, което ще преминава в друг етап, или ще искате да завършите някакъв цикъл с това партньорство и да започнете един по-нов етап, в който между другото ще се носят малко повече отговорности. Пак казвам, седмица, в която ще имате изпитания, които ще изпитват като че ли вашата сила, вашите умения, това доколко сте готови да защитите собствените си идеи и да дадете най-доброто от себе си, между другото, защото виждаме, че някак не изпадайте в прекалено големи крайности. Запазете така някакъв вид умереност във всичко. Не изпадайте прекалено големи крайности в това да бъдете в мечтите, не изпадайте прекалено големи крайности и пък да полагате усилия да мислите как да го направите. Някак си всичко трябва да бъде прекалено умерено. Карта ни показва умереност, показва ни, че това, за което желаем, сега вече можем да положим усилия, можем да тръгнем да се борим за него. И пак казвам, толкова не много емоцията, колкото разума трябва да бъде на преден план. Изоставяйте нещо, което със сигурност така сте се почувствали излъгани или вече не го желаете. Дори бих казала, че като че ли вярванията ви в нещо, което сте вярвали, сега можете да усетите една нотка на това, че просто сте се заблуждавали в това нещо, че то не е вече вашето, да си тръгнете от него, партньорство, в което сте, е възможно така да приключи някакъв цикъл и да тръгнете в посока нещо много по-сериозно. Там, където ще има отговорности, там, където ще имаме сблъсък с трудности, там, където разума ни ще трябва да наделява през тази седмица, която идва, и наистина за това, което сме искали да постигаме и като мечти, като желания, сега ще трябва да полагаме усилия и да тръгнем да се борим за това нещо. Борим силно казано, но така ще отстояваме себе си, ще отстояваме това, което искаме да постигаме. И карта ни показва, между другото, че имаме силата и волята да го направим. Имаме дори и уменията, които ще ни бъдат необходими. По-скоро, като че ли, наистина, тук важна роля ще изиграва нашата воля и желание да положим усилия за това, което сме мечтали и сме искали да постигаме. Надявам се да ви е било интересно видеото. Пожелавам ви успешна седмица на всички. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!